Уважаеми зрители, отиваме на лагер. Телефоните само. Уважаеми зрители, намираме се на Юндола. Ето тук на човек му се доиграва на пръщите. Има специална енергия. Не, как беше? Кладова и локвата. Върха как се каже? Рапчал. Рапчал. Рапчал и игра на пръщите. Оо, гледай каква аромата. Охо, за значи на тролей, чакай Алекс, изчакай чисто ти Анатолия се прибие първо и тогава. Добре. Към сега се развадим в дървачък, гледал съм такива клипчета. Това беше гадно. Ии, дилика бе, а? Има си хат. Започваме с кратка разходка близо до Юндола, Пашови скали. Айде, айде. Дънгорите лести. По-добре са от скала панорамата на първичето. Паме. Там до Люли, също ли? 4-4 имаше тука. Много не ще пържувам. Това е язовир Белмекен. Здравейте! На лагер сме тук с Sport Revolution, Евтим. Шалзан, отвори си. Готов. Изчупи ми зъбите, егенето. Откъде да му знаме егенето? Има си майка за тия работи. Има тараска. Дай! Благодаря, че сте тук. Очакали много яко лагер, защото тренираш, изобавляваш, раздишаме и какво ли още не. Така, някои неща за хората, които идват за пръв път тук. Тази база е храм, абсолютен храм. Не сме само ние тук, идват спортисти, олимпийци, хора, които се готвят за първенства, световни, европейски, републикански и така нататък. Моля ви, с оглед на това, че сме с супер много деца, да бъдем тихи, ще тренираме по два пъти на ден. Обективно за 3 дни ще направим обема на тренировки, които някои сте правили най-вероятно в последните години. Утре сутринта, 7.15 долу в борческата зала, ще дишаме. След това, който иска, отиваме се натопиме за 5 минути в студеното. И след това в 8 часа отиваме да тренираме. Това имаме закуска, свободно време, обяд, свободно време, тренираме. Много изпочваме ще тези. Да. Връщате лепи, бегом! Едно, остават още 6. Радвате се тук заедно. Да, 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 да
Малко да ми свежне да я. Студено ли, а? Да, малко. Леко. Таксист без знак. Няма пара, значи няма проблеми. Епа! Това е индивидуален сигнал за краси сам. Той е извън матрицата. Той се сваш повтори. О, две, три. Нямам яки отгоре с киоско. Снимай са дали как се покъси гащи и къси панталоги. Особено жените. Не щете се наредите там, а? Не. По-лесно ще е? Не, не. Тук е по-забавно. Нещо ни делат. Значи, ако имаш идея, какво правим? Сега ще шляпат по газа с това. А, ще остави да. Водихът се да играш пръстчета, сега ще видиш какво е. Ние двамата си имаме отбор. Не двамата. Да, и Краси е председател. Да, видиш какво пише. Не, бе, да, знам, че това е педал. Да. Той е почетен председател по жизнен, защото спре спортуването в тоя му вид двуколесния. Как ще изфием с това ластик? И пак мога се носиш педалите. Не, и тия караш се да го полем, да прилича на човек. Нека има ли идея какво правим? Сега ще ви кажа, да стига това напрежение. Стой, сега ще го вържим там. Отидеме с него да караме колело, докато свалим колелото, докато се увеличаме там. Това той е направил три обиколки вече и вече е изпаднал в истерия, защо се бавим. Ще видя да ще бавите, да? Шведска. Мислиш ли? Да, слушай сега думата. Значи до тук какво си казал тия два дена, нищо не си познал, Мартин. Тих сега. Тия два дена, тия 20 години. А? Защи. Давай. Давай. Пак ми спира. Красите би. Стига, ще се зуби. А, нещо друго правим. Планк. Не, Краси му е лошо. И на мен ми е лошо. Аре бе, тия не има ли да идат вече? Ма много сме щастливи, бе. Добро утро. Лесно да си инфлуенс по майката. Са, майката и трябва да режем. Страхотна база, но няма колоезда. Нищо, че играем и художествена гимнастика. Здравейте. Това прес пак колко вас ли е? Не баш. Почти. Голямата красота е там. Значи ето, виждате, ходите си из Белмикен и в средата на улицата едно детенце. Ти, на кой се разсърди сега? Тя са майка ти. Некой е умрял. Ми не можах да заспа. Преди обяд се унесох, ама то нямаше време. Все едно е лето си излезнах. Поправа горе от това, да. На косна, че ми няма. Ел, къде е зъбчето, да. Дигаме малко витамин D. Педалска идилия. Направо е стък. Бека взели по немински. Чук и гека от тук надолу. Родопите. Старите римляни не мога някой път тук да не са направили. Смихни се! Мило. И гиолета. Айде са бедите, Любо! Раз, два, пред мене, да виждам. Давай, крачка. Крак, пред тика на нивото си.
е да не случим нещо. Ама проверихме цитата, шо кое да трябваше. Ето тук е женските цитата. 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 Тигна тази обстановка тук. Да, забавно. Не, че, само не скачи волата си. Давай, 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 давай. Ало, сам, аз не искам да жели тебе стигаш. И двамата. Ама не го чека, да? Значи, ще се разберем после. Ма верно ли 5 минути седите тука, бе? Ма то като слитеш, в момента не е изобщо подаде водата. Тук сме били на 6-7 градуса. Ние с вас го правим зимата в водата в река. Там е... Няма нищо, защото и да не вземе 300 лева. Не. Ядене! Ядене! Ооо! Всичко вал пане. Минай от към баща ти. Ти искаш и напред, или? По-добре напред, бъде. Оп, не. Тази как го писа да ми даде. Айде, пиши една точка. Добро утро. Ден трети. Днес ще ходим е там горе до зъбчето. Ама преди това искам да хода малко да поснимам изгрева. Кафенце и на най-вероятната красота. А? Найс! Айде да дишме. А, само да питам, боли ли ви тялото? Аз откривам нови мускули на някакви странни места тук. Е тук под мишницата. Не знаех, че има мускули там. Ще дишаме лек, нали? Ох, е така, да. Е, така му изкарам и двуседмичен лагер. Дишаме, корем гърди, надуваме колкото можем. Правим 25. Дишаме, издишаме. Един много мъдър човек ми каза, че само едно нещо ще ни оправи в този живот, с това благодарността. Трудно ми е да се свързвам с нея постоянно, но не в тия моменти. Чукъв хубава моторна шина. Даже ключа е тук. Тръгнахме. Пускай страт. Ще гре за брат. Влезнах до колена. Пехо же, първо. Не мисля. Не? Да. Почти съм убеден, че ми. Ще минаваш? ABC-то е на 5600. Вижте, че той е пункта 5-6 хиляди метра, който е един от най-същите ставане. Дешам те да тези хиляди. Колко много соко се качихме. Прати ме на штинка на махи. Айде, давай ми да тръгваме, че изтинахме. Аз нямам добавена стойност на горста мъгла. Като няма гледка, мене не мога да спечелиш. И то бая. Да. Да, да. Песа. Значи то уикенд, като чуеш нещо доказва на този, значи точно брат. Ай. Не съм изключил дрон. Ледено ми е на краката. Ледено е, да. Здрасти. Движиме се добре. Да, ама... Краката ми не са добре. Здраве желаем. Здравейте.
Ужасно ли ти? Трябва да издържиш тати и да побързаме. Не са много подходящи обувките и но замръзнах краката. Боли ли те така? Не. Виж, някой трябва да няма. Си издържиш. Здрасти! Тук е слънчето. Тук отгоре излизаме директно на барчето. Не беше ли до 12? Ето се чу. О, мало е яко. Кажи здрасти. Върни се на там. Качих се да ги търсим, звезнах, образнаме. О, крем карамел. О, Балкан турист, крем карамел. Първа точка, голаш. Невероятно, а? На риба, ви? Ще го едеш ли? Невероятно. На бащата се метна. Единственият човек, дет мо ме бие като баща на годината. Покажи на уважаемите зрители как се дърпа. Ето, уважаеми зрители, това е Анатолий. За пореден път ще обясни нещо, за което няма никаква идея за какво става въпрос. Не знам. Казва. Е, тук се регулира. Дърпа се, но не знам за какво е за това тренировка. За дърпане. Е, баси туда. Абе, днес като последничко. Аз вчера се мечтаем за сауната само. Разни игрищи пети, така че днес ще е малко забавно, няма да е чакал пейло. Уморих ти ли си вече? Не. Добре. Сега. Краси не пъде скъпа. Не зато, че много съм завари краси и със опитим. Отборна игра. Че когато кажеш да се раздадеш за отбора, означава да дадеш най-доброто от себе си. Колкото толкова. Може да е малко и гледаш да е забавно, защото иначе не е интересно. Аз таки игри не съм играл нещо, ще тича на три отбора. Една редица, само мъже, една редица, само жени, една редица, само деца. Първи, втори, трети, първи, втори, трети. Първите на червените конуци, вторите на жълтите, третите на синка. Четири билета там, които трябва да изтегли. Да. Винаги стартира един мъж, една жена, едно дете. Всеки един от вас трябва да направи каквото пише на билета или за всичките заедно. Скоци на въже, бърпита, клекове и така нататък. И... Три, две, даме! Гас! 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 Ще ти, ти докато пишеш! За всеки от отбора 3, 5 лители, 10 клека, 15... 3 кръга! А като го свършиме, стартираме бягането ли? Браво, кати! Давай, лайче, давай! 15 клека, 9, 3 сте разлази и 6 втори си напада на страна. Гол! Ти си го взеки. 3 обиколки. На един е ъгъл на обиколката, 20 клека. Почвам се, 2, 3, 4, 5.
напред. Гледай напред, да си гледай напред. Айде! Колко ви е газено, но по-бърно! Браво! О, сауна. Сауна. Ти? Басейн, сауна искаш? Не, не знам какво чувствам вече. Моля ли си? Е, как не? Доволен съм. Хайде почивай, свободна програма. Сауна. Дай да, да се махам, че. Чай да не паднем сауна. Дали ли ти си я? Да. Значи аз съм поне три. Яйцата по-мобилски. Ден четвърти, последен. Малко се скофти. Вали снежец лекичък. Всичко ме боли. Нех си живее с мисълта, че се превере вкъщи, всичко ще ми мине. А, то няма да е така. Както каза Евтим, сигурно още 10 дена ще ходя като робокоп. Хубаво е човек, че като се раздвижи малко, нещата стават по-нормални. Снега е меко долу. Пропадам. Ай, в шампионската зала. За последно. Всички са бодри. С бистър подгрев, готови да се разделят като за последно. Пуш преса 10, слагам отзад, 10 клека. С лек свит кръвен, защото отзад иска да стигна до земята. Добре, и връщаш. Си много, беше много пълно изживяване. Доволни ли сте, живи ли сте, а? Хоро, вече има мускули навсякъде и в корема, браво, браво. Айде да се преоблечем и да закусим. Тренирани, наядени, тренирани. Довиждане.